Днес ще ви покажа как да нарисувате 3 много лесни рисунки. Ще ви трябват единствено 3 листа хартия, молив и акрилни бои. Или някакви други бои, няма значение от боите. За рисунките си взех 3 пана, които ми излязоха около 30-40 лева, но нищо не пречи да си вземете и просто обикновена хартия и да рисувате на нея. Ще ви свърши абсолютно същата работа, просто аз ще ги закача вкъщи. Винаги започвам с скица, която е просто за пропорциите, и отгоре с по-тънък молив правя по-детайлна скица, която ми помага да различа по-добре самите обекти. Използвам ето тази акрилна боя, която взех от книжарницата, просто казах дайте ми акрилна боя, понеже никога не бях рисувал с акрилна боя преди това. Рисувал съм, но не ми се получаваше и затова избирам винаги водните бои, но все пак акрилната боя е много по-покривна. Продължаваме с фин, който отново скица. След това в краищата добавям черно, за да се получи един 3D ефект, а буските ги отцветявам в розово. Продължаваме с принцеса Сладкодъвка, която пак скица, боя и в краищата добавям по-тъмен цвят просто от самата боя, за да се